Здравейте, пчелари! Намираме се в района на Поморие. Днес ще направим един зимен преглед на кошерите. Имам 5-6 слаби отводки от миналата година. Тях съм ги затоплил с стиропор. Иначе мисля, че по-слабите няма да оцелеят зимата, ако не се затоплят. По този начин съм ги направил аз. Има хранилка с течна храна, питка и отгоре стиропора. Това са отводки от миналата година, които малко по-късно ги направих и останаха малко по-слаби. И затова съм ги сложил стиропор, за да може да е по-топло самия кошер и да оцелеят. Вече са на питките. Някои взимат и твърда храна, но повечето седат на питките. Това е едно средно по сила семейство, него не съм го затоплял. То е само с питка. Като цяло дори тук може да се види, че кошера е пълен с мед. Изяли са меда от тази страна към входа, а от тази половина насам всичко е в мед. При по-силните няма нужда от затопляне. Когато са по-силни, няма риск да застанете на едно място и да стане много студено и да не се придвижват. Те се придвижват и си вземат. При по-слабите те застават там и изяват меда на това място и не се придвижват от него, например, напред. Тук има мед, те го изяждат, не се придвижват насам, когато стане много студено и умират тук, където няма мед. Сега ще видим следващата по-слаба отводка. Тук вече се вижда, че пчелите взимат и от сиропа. Сиропа е апи верт. Питката е свършила тук. Като цяло пак по същия начин. Тук е малко по-силна, не е толкова слаба. На 4-5 рамки съм я заземил. По същия начин питичка стиропор. Отляво, отдясно, отгоре. Тези питки съм ги предал преди една седмица, за първ път бях предал. Преди 10 дена. И вече почти питката е свършила. Пак ще им предам. Пак ще им сложа питка, на които им трябва, които имат нужда. Ще видим следващата отводка. Тук по същия начин. Вижда се, че пчелите отиват, че са в хранилката, взимат и течната храна. Вижда се, че хранилката е пълна. Има някои и на питката. Тя е на превършване. Тук са добре. Затварям ги. Тук при този е по същия начин и при него.
Сега ще ви покажа едно по-силно. По-силните семейства, които не съм ги затоплял с стилопора. По същия начин, тук от предната страна от към входа е заеден меда, пък тук съм вижда, че има мед. По принцип, аз съм новобранен пчелар от 2 години. Миналата година от този кошер и от този тук до него, който е. От двата кошера взех по 50 кг мед. Намираме се по принцип в лозята на Поморие. Тук има парцели от такива по 5, по 10 декара ниви, които бяха с кориандър насяти. Хубавото беше, че на 25 май започна пашата от кориандър. Имаше ниви на половин километър, на 1 км, на 1 км и половина. И на 25 май започна и беше около 55-60 дена имаше постоянно паша от кориандър. Голямо пълнение на мед. От също тези два кошера съм направил всичките отводки, които тук, те са 9 са кошерите. По принцип другите 5-6 отводки съм ги направил от тези два кошера също. И също и от тях съм предал пити с мед на отводките и съм взел и по 50 кг и от двата кошера, 50 от един и 50 от другия. И мед съм изваждал да давам на отводките, да предавам на отводките и съм им оставил по 12-13 кг мед на тях също. Което за мен това е доста добре. Дано и тази година да има пак така кориандър насят, да е наблизо. Ма и да не е наблизо, аз ще ги придвижа. Те не са много кошери. Сега ще видим следващата отводка, която също е по-слаба. Тук се вижда същия начин. Не влизат в храни, не отиват в течната храна. И седат на питката. Може би ще усетят и ще почнат да влизате в хранилката. За сега всичко е наред. Има още една слаба отводка, която видим дали всичко е наред и пред нея. И тук всичко е наред. Пак стилопора при по-слабите.